Премиерът на Великобритания Дейвид Камерън предупреди, че излизането на страната му от Европейския съюз ще застраши пенсионната система и здравеопазването. Точно 10 дни остава до референдума в страната, на който последната социология посочва, че броя на желаящите да напуснат Европейския съюз е с около 10% повече от тези, които пък подкрепят оставането. Бившият посланник на страната ни в Лондон и заместник външен министър Любомир Качуков е при нас. Добре дошли, господин Качуков. Добър вечер. Какво точно според вас ще се случи след 10 дни? Можем ли вече да кажем, че картите са раздадени, че политиците плашат като за последно, но пък британците са взели своето решение? Аз не бих казал, че има яснота по отношение резултатите от референдума. Той е абсолютно непредсказуем към този етап. И дори социологическото проучване, за което споменахте, е предпоследното. Mm-hmm. Последното дава отново обратен резултат, което показва само до каква степен общественото мнение е нестабилно в самата страна и колко трудно е дори за професионалните социолози да предскажат резултата от референдума. Или пък за пореден път доказателство, колко лесно могат да бъдат използвани социологически проучвания, за да може да се манипулира страховете в конкретния случай, което вероятно се и случва, нали? Няма как да не допуснем, че не се случва. Но тук по-скоро става дума за използваните методики, в зависимост от това дали е телефонно mm-hmm. или по Точно. Интернет проучването, което дава различни резултати. Иначе аз не бих се съмнявал в професионализма на социологическите агенции в Обединеното кралство. Ако става дума за използване на страховете, това е по-скоро дело на политиците. Това и което наблюдаваме, че се случва обаче. Кажете ни, за да ни стане ясно преди референдума, защо не е добре Великобритания да излиза от Европейския съюз? Като оставим на страна колко ще пострада икономиката дори и на Германия и на големите сили. Тезата защо не е добре, разбира се, се защитава от едната половина от дебатиращите в Великобритания. Другата половина защитава тезата колко добре би се чувствала Великобритания след напускането на Европейския съюз. Между другото, ако трябва да говорим за евентуални, как това ще се отрази и защо това би било добре или недобре, аз бих казал, че залогът тук е оцеляването. И това е ключовата дума. Оцеляването на Дейвид Камерън, политическо, оцеляването на Обединеното кралство, държавно и оцеляването на Европа интеграционно. Тъй като на карта са поставени всички тези въпроси. Премиера Камерън предизвика този референдум от една страна, за да получи максимално добри условия и отстъпки от страна на Европейската комисия за членството на Великобритания в Съюза. Между другото, тук една скоба бих отворил, като че ли в дебата по самия референдум съдържателната страна на получените отстъпки отстъпи на заден план. Тя все по-малко и по-малко се дискутират тези четири сфери, в които Великобритания поиска и получи отделни отстъпки. И от друга страна, Камерън постави наистина на карта политическото си бъдеще, защото ако той загуби, а най-силният му противник е вътре в партията, става дума за бившия лондонски кмет Борис Джонсън, то тогава безспорно ще има ротации и както в самата партия, така и в правителството. Това изглежда достатъчно очевидно. Ако той изгуби, какво е загуба за Камерън? За Камерън, Камерън е човека, който в момента агитира активно за оставане на Великобритания в Европейския съюз, мотивирайки тази си позиция с получените отстъпки, за които вече стана дума. Така че това е едната плоскост. Втората, за която стана дума, това е запазване целостта на държавата. И тук конкретният повод е възможността от провеждане на огледален референдум в Шотландия, в случай, че референдума за излизането от Европейския съюз завърши с позитивен за пледиращите за излизане отговор. Тогава Шотландия може би ще има основание да насрочи втори референдум за своята независимост, като има всички изгледи към шотландските националисти да се добавят и проевропейски ориентираните шотландци, което да обърне
резултата. Да кажем само, че в Шотландия гласовете са повече за оставане на Великобритания в Европейския съюз. Това е което ви кара да мислите, че в случай на евентуален Брекзит, Шотландия ще иска да си остане в Европейския съюз и да се отцепи от... Това е едната логика, въпреки че няма автоматизъм. Да. При отцепването на Шотландия, евентуално излизане от Обединеното кралство, автоматично оставане в Европейския съюз, тогава тя ще трябва да мине по цялата процедура на приемане. Приемане в Европейския съюз. Третата плоскост, това е британското общество. Това, което ние наблюдаваме в момента, е едно доста сериозно разделение вътре в обществото, по няколко разделителни линии. Едната, която се очертава за момента, е генерационната. Очертава се, че по-голяма част от възрастното население би гласувало за излизане на Великобритания от Европейския съюз, докато по-младата част на страната, от населението в страната, по-скоро подкрепя оставането вътре. Как се мотивират по-възрастните? Тук аз бих казал, че сработва по един парадоксален начин в две посоки традиционния и понякога даже преувеличаван британски консерватизъм. По-възрастното население, над 45-50 години, има все още храни някаква консервативна носталгия по периода преди членството на Великобритания в Европейския съюз. Докато за по-младото население, под 40 години, запазване на статуквото означава оставане в Европейския съюз. Защото те са живели в целия съзнателен живот в тези условия. Тъй, че и това присъства като елемент. Интересно е разделението, което за сега се наблюдава и в бизнеса. Като че ли по-едрия бизнес и финансовите кръгове, основно в ситито, подкрепят оставането на страната в Европейския съюз, дотолкова доколкото това им дава по-сериозни възможности и пазари от една страна, и от друга страна гарантира, ситито има мястото гарантирано като основния финансов център на Европа. Още една интересна гледна точка се наблюдава сред военните, които по-скоро подкрепят излизане от Европейския съюз, дотолкова доколкото в тези среди е непопулярна тезата за създаване на общоевропейска армия, която периодично се появява на континента. Така че има доста различни мнения в страната. Разделението по политическа линия вече стана дума. Да. Вътре в консервативната партия минава основния разлом, докато ръководствата и на трите основни национални партии, консерватори, лейбористи и либерал-демократи, подкрепят оставането в Европейския съюз. Тук разделението по-скоро е между ръководството и част от членската маса, най-видимо при консерваторите. Защо искат обаче голяма част от тези политици, защо настояват Великобритания да излезе от Европейския съюз? Какви са пък техните мотиви? Какво искат, освен консервативните традиции, за които споменахте сред населението? Политиците какво целят? Тези политици, които агитират за излизане, те говорят, че Европа се е превърнала в една достатъчно бюрократизирана структура, която е откъсната от населението, от реалните проблеми на хората. Между другото, в много случаи те поставят реални въпроси, но дават според мене не съвсем верни отговори на тези въпроси. Говори се за това, за съхраняване на националния суверенитет в редица области, включително в финансовата, външно-политическата. Друга важна тема е миграцията, с който термин в дебата нерядко се спекулира дотолкова, доколкото той измества свободното движение на работна ръка, една от основните свободи в рамките на Европейския съюз. И когато се говори за граждани на страните членки на Европейския съюз, основно се има предвид на този етап българи и румънци. Така че всички тези елементи присъстват в аргументацията, включително от гледна точка на социалната сфера,
която според тези, които пледират за излизане, е силно натоварена от мигрантите. Те играят и на страховете на британското население от едно мощно нахлуване на нова мигрантска вълна. Какво обаче си мисли обикновеният британец? Ясно е, че той не иска социалната му система да бъде покътната, че иска здравеопазването му да бъде такова, каквото е, че пенсиите искат да се увеличават. Предвид всички мотиви, които се дават от управляващите в лицето на Дейвид Камерън, какво към момента може да се каже, че е тяхното решение? Така на по-голямата маса. Споменахме последното проучване, според което май по-скоро няма да излизат. По-предишното, което обаче ще излизат. На този етап готови ли са да се лишат от това да се движат свободно в Европейския съюз, за здравеопазването им да поскъпне и да загубят част от пенсиите си, от увеличението? Самите последствия са много трудно предвидими, mm-hmm. и двете страни агитират по съвършено противоположен начин, очертавайки възможните позитиви и негативи от евентуалното излизане. Тук е въпрос на доверие, което населението има в един или друг политик. Това, което обаче е очевидно и което касае не само Великобритания, е, че до голяма степен националната държава, а в този план и Европейския съюз, преживява доста сериозна криза, която лиши хората от привичния политически и социален уют и сигурност. И сега те търсят тази загубена сигурност на едно по-ниско ниво. Връщане към държавата, а в много случаи, както наблюдаваме на континента, връщане към и затваряне в общността по линия на етнос и религия, което е много видимо на континента във връзка с бежанската криза. Така че всички тези страхове присъстват и те са средата, върху която се гради кампанията. При всички случаи, какъвто и да е резултатът от референдума, още повече оставането на Великобритания в Европейския съюз, това едва ли ще автоматично ще изключи всички, какъвто и да е резултат, това няма да изключи страховете. Това означава обаче, че една нова тенденция там ще се зароди и ще има нов тип политика, която вероятно трябва да бъде предложена. Каква ще бъде тя според вас, преди това, че на последните избори националистите не успяха да спечелят? Независимо от резултата от референдума, от излизането или оставането на Великобритания в Европейски съюз, както самата Великобритания, така и Европа няма да са същите вече. При оставане на Великобритания в Съюза, ние ще имаме една разцепена консервативна партия. Ще имаме едно достатъчно изнервена, половината част от британското общество, недоволно от резултатите. И ще имаме един облекчен Европейски съюз, който обаче ще трябва веднага да се заеме с спешни действия по начина на бъдещото си функциониране. Докато при излизане ние ще имаме отново една разцепена консервативна партия, ще имаме едно стресирано общество в Великобритания, цялото общество. И не вече, само в Великобритания обаче. И ще имаме един оплашен Европейски съюз, който вече ще трябва да се заеме не със своето функциониране, а със своето оцеляване. Така че ситуацията и в двата случая предполага доста сериозен политически дебат и политически действия. И вероятно ще бъде историческа, т.е. ще се вземат решения, които ще бъдат доста важни за развитието на Европейския съюз от тук нататък. Други въпрос е, че според мен самите преговори между Лондон и Брюксел до голяма степен подмениха дебата за бъдещето на Европейския съюз с дебата за бъдещето на Обединеното кралство в Европейския съюз и също така предрешиха до голяма степен въпроса за посоката на развитие на Европейския съюз, дотолкова доколкото една от основните договорености беше, че от тук нататък Великобритания няма да бъде ангажирана с по-тясна интеграция, основно в политическото поле. Тоест Европа до голяма степен е изправена пред избора
или да задълбочи своята интеграция, но тогава Лондон ще остане извън тези процеси, или да се съобрази с Лондон, но тогава по-скоро да не върви в посока задълбочаване на интеграцията. И този прецедент ще поведе след себе си и други държави? В зависимост от резултата, особено ако то е излизане, в полза на излизането, то тогава ще има трусове и в други държави. Има редица евроскептични общества в Европа, които ще поискат, може би, провеждане на подобен референдум. Между другото, тук пропускаме, може би, да споменем един друг референдум, който се проведе преди по-малко от 2 месеца в Холандия, който не беше за излизане, а беше за влизане. Става дума за който се противопостави на споразумението за асоцииране на Украина с Европейския съюз, но който от друга гледна точка също свидетелства за кризата в Европейския съюз и липсата на ясна идея за бъдещето на Европа. Именно отхвърлянето от холандците на Украина като член на Европейския съюз задълбочи още повече пък източния фланг на напрежение, който идва оттам. За него обаче ще говорим на 23-ти, само след 10 дни, когато ви чакам отново в студиото, за да видим какъв ще бъде резултат от референдума. Една среща преди малко анонсирах, тази, която се случи на тайнствения клуб Билдерберг, както го наричат. Вие като дипломат сте добре запознат с този клуб. Знаете, че това са най-влиятелните така финансисти и политици, които влизат в него. Името на Кристалина Георгиева беше в списъка официално обявение за тази среща. Изненада ли ви присъствието на българския еврокомисар там? По принцип това е един затворен кръг, който обсъжда актуални въпроси и идеи, който аз не бих определил като световно правителство в сянка, както често се използва този термин, а по-скоро това е своеобразен think tank на влиятелни личности по света. Ако има нещо изненадващо в българското присъствие там, то е именно качеството на еврокомисар, в което присъства госпожа Георгиева, и още повече мотива, който се тиражира относно нейното присъствие там, за евентуално лансиране като алтернативна кандидатура за генерален секретар на ООН. Като казвам алтернатива, става дума за алтернатива не на Ирина Бокова, а за алтернатива на кандидатурата на България, което е доста по-различно и което изглежда доста непонятно, когато, ако такава подкрепа се търси в среди извън България. Защо? До какво може да доведе това? И какъв е сигнала, който всъщност изпращаме с подобна заявка, ако тя се реализира? Значи аз тук не бих използвал множественото число. Относно сигнала. Той естествено е негативен. Първо, защото няма такъв прецедент до сега, който да е излъчен кандидат за генерален секретар на ООН, първо от друга държава, не от собствената си държава, а още по-малко в противовес на кандидатурата на дадената държава. Това е първо. Второ, това би създало доста странна ситуация от гледна точка евентуално на държавата, която би номинирала госпожа Георгиева, дотолкова доколкото това би представлявало един не особено приятелски акт спрямо българското правителство и партньорски акт спрямо българското правителство. Трето, защото подобна кандидатура изначално няма никакъв шанс, когато тя не е подкрепена от собствената си държава. И как да няма? Виждате, че наричат го правителството в сянка. Сам казахте, че не приемате това определение, но все пак много влиятелни хора, включително и бивши бивши представители на Европейския съюз на най-високо ниво. Тук трябва да се познава системата на ООН, която веднага показва, че такава кандидатура няма никакъв шанс. Там е самата система на ООН предполага баланси. Тогава защо е шума в системата? Тук има, разбира се, когато говорим за кандидатурата на България за генерален секретар на ООН, трябва да се има предвид, че има още няколко силни кандидатури. И страните, които са ги излъчили, естествено разгръщат своята кампания. Говоря преди всичко за Великобритания, която подкрепя представителя на британската общност, т.е. Хелън Кларк
от Нова Зеландия. Говоря за Португалия, mm-hmm. която също има силен кандидат. Като тази кампания върви по няколко линии. Първата е, че не е задължително да бъде кандидат от Източна Европа. Нещо, което има достатъчно сериозна публичност и подкрепа, но никъде не е записано формално като изискване. Второ, че не е задължително това да бъде жена. Също елемент от общото разбиране за профила на новия генерален секретар. Трето, прокарва се идеята, че която и да била кандидатура от Източна Европа би била проруска. И четвърто, не на последно място, атакува се най-силната кандидатура в момента, тази на госпожа Бокова. Току-що ми казах нещо интересно, обаче казвате, че това е кампания на други държави, която се води по всякакъв начин. Тоест, допускате евентуално разиграването на името на Кристалина Георгиева като кандидат, подкрепен от този клуб Билдърберг, всъщност да удря по нашата кандидатура отвън. Тоест, тя да е използвана в случая, за да ни удари отвън в полза на кандидата на Нова Зеландия или на Португалия. Аз не бих... Вие допускате ли българин да стане... Формулирал еднозначно на... първо, че има подкрепа от страна на Билдърберг. До толкова, не, нужно доколкото... да има. Въпросът е дори да се разиграе името, но това пак е... От друга страна, съвършенно очевидно е, че и това е естествено, всички подобни информации и сигнали идват преди всичко от британската преса. Което е естествено. Великобритания води своята кампания. Друг е въпросът до каква степен България или български граждани се включват в нея, защото ние сме свидетели, че от България може би се получават най-негативните информации и сигнали срещу българската кандидатура. Добре. Има време, за да разберем какво точно ще се случи. Дали госпожа Кристалина Георгиева ще бъде издигната за кандидат за генерален секретар на ООН или пък ще стане бъдещия президент на страната ни. Това е въпрос на политическо бъдеще и на политически избор. Преди това обаче референдума, който трябва да реши Великобритания излиза или оставя. Благодаря ви много, Любомир Кичуков, в студиото ни. След 10 дни ви чакаме тук, за да обсъдим резултатите от референдума в Великобритания. Благодаря. Само след минута отиваме обаче на европейското по футбол във Франция. Останете с нас. Интересно ще бъде. Европейското първенство по футбол във Франция провокира не само спортни, но и политически страсти. От центъра на събитията включваме сега спортния журналист на канал 3 Боян Денчев. Здравей, Бояна, къде те намираме? Добър вечер на зрителите на канал 3. В Лион сме непосредствено преди един от най-интересните сблъсъци. За сега Италия, между отборите на Италия и Белгия, така всичко е спокойно, няма ескалация на напрежението. Французите мислят ли изобщо за за европейското по футбол? Кажи ми, моля те, защото различни информации срещаме тук по пресата, пък и наблюдаваме, че сякаш има едно такова неангажиране много на европейското. Повече техните проблеми ги интересуват. Ами честно казано, ми се струва, че организацията във Франция е като че ли наистина нещо повече в друга насока, отколкото на европейското mm-hmm. първенство. Въпреки, че това е един много голям форум, който със сигурност би трябвало да вълнува французите, най-малко и от икономическа гледна точка. Охраната извън стадионите е много добра, но вътре на стадионите просто така цари едно абсолютно безобразие. Но да си призная честно, след инцидентите, които се случиха, вече мерките за сигурност са засилени абсолютно навсякъде. Защото вътре на стадиона седят хора с автомати, което бих казал, че е малко стресиращо. По-точно преди феновете да могат да влезат на трибуните. Но в един момент ми се струва, че така, тези мерки за сигурност изместват спортната страна на нещата. Така, инцидентите започнаха след серия от сбивания между фенове на Русия и Англия, като нещата се пренесаха и на самият двубой. За най-голямо съжаление, ние бяхме свидетели, на метри от нас стана боя на стадиона след последния съдийски сигнал на срещата. Русия изравни в последната секунда на матча. Това ескалира недоволство от страна на английските фенове. Имаме кадри с скрита камера, които вие сте заснели, нали така? Ние ще ги пуснем, за да, можем да ги, камера, да ги видим. Кажи ми какво забелязахте всъщност вие по време на тези сблъсъци? Видях една много сериозна агресия и искам да кажа, че това беше много обезпокоително. А руснаците, освен че просто премазваха от бой англичаните, биеха и стюардите, които бяха на стадиона, и то изключително душмански, и смея да твърдя, че просто за минута-две те направиха това, което не знам дали полицията би могла да направи, т.е. попразниха
почти половината сектор с английски фенове и това няма как да не е стресиращо. Поне за мен, ние с колегите бяхме буквално на 5-6 метра от случващото се и в един момент дори се притеснихме. А, нормално е, предполагам. Сигурност. А каква беше всъщност причината? Някой успя ли да разбере? Казаха, че са нападали, имало е така устни нападки срещу Путин, срещу Шарапова. Това достатъчно ли е, за да предизвика подобна агресия от страна на руските фенове? Които очевидно нещо... Ами, честно казвам, може би причините са комплексни. Първо, голямата доза адреналин, която имат незнайно откъде специално руските фенове. Алкохол определено, сигурно идваше в повече на феновете и на един и на другия отбор. А наистина имаше знамена, което ми направи впечатление, с лика на Путин от страна на руските фенове, които те така показваха на англичаните, дали за опит за провокации или не. Аз, честно казвам, не мога да преценя, тъй като английските фенове ми се виждаха повече настроени с вниманието си към това, което се случва на терена. По никакъв начин така не гледаха трибуните и не опитваха да влезат в конфронтация. Но така или иначе най-лошото се случи, слава Богу, че нямаше жертви, тъй като така имаше доста батални моменти. Нямаше как да останем просто да ги снимаме до край, тъй като положението вече излизаше извън контрол. Със сигурност. Как си обясняваш, извиня, че те прекъсвам, съобщението, че френски запалянковци са действали заедно с руските срещу английските? Това беше доста странно. Точно тук исках да отворя една сега. След този матч в Марсилия между Англия и Русия имаше сбивания вечерта в Ница, според информациите на полски и северноирландски фенове, а на другия ден, т.е. вчера, имаше в Париж между турски фенове и хърватски фенове. И в крайна сметка се оказва, че във всеки един от тези неприятни инциденти са замесени фенове на домакините, т.е. местните фенове в съответния град, което специално за мен буди така страхотно учудване. И в един момент дори мисля, че това са някакви опити за провокация или може би френските запалянковци или хулигани, както и да ги наречем, така се чувстват ощетени по някакъв начин от събитията, които бяха атентатите преди няколко месеца в френската столица. И вече така почвам да си мисля, че нещата са предварително и добре организирани. А френският вътрешен министър Бернар Казньов днес е издал категорична заповед да се спре продажбата на алкохол в фензоните, както и в местата около стадионите. Както в интерес на истината е в България, когато има матч, но при нас отдавна се прилагат тези мерки. В Франция това е един много сериозен бизнес, тъй като по време на матчовете се изпиват тонове бира, както и пред стадионите. Вчера имаше хора с бутилки, с вино, с водка и от една страна може би е правилен този ход на френските власти. Стадионите до момента от това, което виждаме, са абсолютно, абсолютно пълни. Има ли някакви други оплаквания от страна на обикновените зрители, които са отишли да гледат? Някои от тях споделяха, че се възмущават от това, че не могат да си хапнат по време на мача и че трябва да цялата вечеря така да я освоят преди да са влезли на терена. Някакви други оплаквания имат ли? Честно казвам, дори за това не съм много съгласен, тъй като има много места, с които може да си купиш нещо за ядене, естествено, нали, на елементарните сандвичи, които са. Но оплакванията, според мен, единствено биха извали от организацията вътре в самия стадион. Иначе, определено, така има едно сериозно настроение между феновете. Като изключиме, пак казвам, Англия и Русия, всички останали фенове бяха много дружелюбно настроени едни към други. Непрекъснато показваха така едни приятелски взаимоотношения и искаха по всевъзможен начин да покажат, че тези изстъпления, които се получиха, са недоразумения и са причинени от хора, които са дошли само с тази цел на стадиона. Иска да покажат, че футболът е, както и винаги е било, обединяваш, така хората се радват и приемат нещата по коренно различен начин от тези провокатори на сбивания. Добре, можеш ли за момента да направиш някакво заключение, че политиката в някаква степен е превзела повече футболните терени във Франция, отколкото самия спорт? Предвид това, което виждаме и за този мач, за който ти спомена, Русия-Англия, сякаш геостратегическа битка, но не и футболна. Ами за най-голямо съжаление ми се струва, че е точно така. За най-голямо съжаление казвам, защото футбол винаги е бил приеман от хората като игра. Поне доскоро. А сега ми се струва, че наистина като че ли политиката измества така спортната злоба, която имаше на терена и по трибуните.
Интересно е това, което те е впечатлило за френските запалянковци, защото те участват в тези избивания. В следващите ни включвания ще се радвам, ако доразвием тази тема и успееш да разбереш всъщност каква е причината, има ли нещо, което да е организирано и какво изобщо кара французите да се включват в подобни ексцесии. Още веднъж ми кажи кой матч ще отразите вие тази вечер, къде сте? Само след 21:15 в спорт обектива, директ стадиона в Лион. Нашите зрители ще могат да гледат така интересни, още интересни моменти, отзиви, случки от между феновете на Италия и Белгия, тяхните очаквания и въобще какво е настроението отново във Франция в поредния ден от Европейското първенство. А за френските запалянковци обещавам, че ще имаме много подробна информация за тяхното поведение. Много ти благодаря, лека работа ти желая. Боян Денчев, журналист от новините на канал 3. Следят за вас всичко, което се случва на Европейското във Франция. Следват новините. Веднага след това колегите продължават с още спортни вести. До утре!